За девета поредна година регионалният конкурс за красота Мис България ще се проведе в Хасково. Момичета от цялата област, както и от Стара Загора, са изявили желание да участват в тази годишното издание. Те са на възраст от 17 до 19 години. Изискванията за момичетата, на първо място за мене, да бъдат интелигентни. На второ място да владеят някакви езици. И външната красота вече за мен е на трето място, която естествено не е маловажна, след като ще я пратя на Мис България националния конкурс. Трябва да е над 1,68-1,69 висока, с добри пропорции, които се знаят какви са. От тази година партньор на модната агенция на Ирина Папазова е Гаел Бонел Санчес. Той е бизнесмен, продуцент, партньор и менеджер в Ню Бояна Филм Студиос. Той ще избира момичета, които може да ги лансира и да се сключва договор с кинопродукции, да ги снима в реклами, а тези момичета, които отговарят на стандартите за модели, ще ги лансира и в чужбина, тъй като той е и вещ менеджер в модните среди. Регионалният конкурс ще се състои на 19 май от 23 часа и 30 минути в Хасковски нощен клуб. Националният етап на Мис България ще се проведе през септември в София.